пет бебета са се родили на Коледа, съобщиха от акушеро-гинекологичния комплекс в Русе. Две момиченца и три момченца са проплакали в празничната нощ. Родителите на всички новопоявили се на бял свят с местожителство Русе. Така общият брой на новородените в Крайдунавския град става 1565. Интересен е фактът, че на бъдни вечер не се е родило нито едно дете. Според статистиката, Русе се нарежда на 10-то място по раждаемост в страната. Най-много новородени има в София, след това е Пловдив, следван от Варна, Бургас, Стара Загора, Сливен, Плевен, Пазарджик, Благоевград и чак тогава Русе. От статистическите данни ясно проличава тенденцията на намаляване броя на бебетата. Демографският срив е очевиден във всички населени места, тъй като дори и в столицата ражданията са по-малко в сравнение с предходните години.